И трябва да пуснем концентрация, защото се вземе шапка плова, чака да мъчат медалите. 100 метра бътерфлай момчета, група Б, първа серия. Първи коридор Любим Кирилов Далян. Втори коридор Валентин Йоргов Ирис Русе. Трети коридор Трисиян Ангелов Боростол. Да се готви втора серия на 100 метра бътерфлай момчета група Б. Танасис Янев Астери и Валин Трифонов Ирис Русе, Георги Лицов Ирис Русе, Павел Казаков София. Чуй гласа на майка си! Майка ти те вика! Аз как ще ги вземе? Те с някакви... Чакай, аз да помня, аз получих, да знам как е, дай да помня. Не смееш, Получи ли? Давай, Любов! Давай, Любов! Давай, по-бързо! Драги брат, събота точно. Трябва да си ги записваш предварително. Записваш ги по пет така. Да. Сашко? Да. Чак на паркинга на пиятата ще се чуваме. Има ние трудно си забързо.